И след 6 дни Исус взема Петра, Якова и брата му Йоанна и ги завежда на една висока планина, насаме. И преобрази се пред тях. Лицето му светна като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлината. Ето, светъл облак ги засени. И ето из облака глас, който каза: Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. So, jetzt beginnen wir. Willst du dich schauen? Nee, lieber nicht. Nee? Oder doch? Lass mich gucken. Aber. Nee, das wird mich stören. Mich stören. Ja. Also, damit ist das. Oh Gott, ein bisschen. Nein, Augen auf. Gut, machst du auch unten? Ja, klar. Ich mache nur immer nur oben. So eine Linie. Unten nie. Ja, vielleicht war das jetzt keine gute Idee, auch unten zu machen. Diese Linie. Finde ich total komisch, wenn es unten ist. Ich mag es eigentlich nicht. Jetzt machen wir das so, wie ich es mache. Ich glaube, ich kann besser schminken als du. Kann sein, ja. Trotzdem lasse ich dich nicht an mich ran. Ich mache das Gefühl von meinem Liner, wenn er so nass ist. Aber jetzt ist er ziemlich trocken. Ich weiß nicht, ob er überhaupt was zeichnet. Ist auch ziemlich billig. Und das. Oh je. Du gehst auf Wildzuhof? Hab ich gerade gemerkt. Du bist echt auch schlecht im Schminken. Ich habe auch niemanden geschminkt bis jetzt, nur mich selbst. Nein, das will ich nicht alleine. Kannst du das mir was geben, dass ich das wegmache? Nee, ist nicht schlecht, weißt du. Dann werde ich. Echt jetzt? Ich werde es besser machen. Du hast gefunden, dass es total scheiße ist. Ist auch. Ai de raspole se moito libe, vo tu gia semia. Warum guckst du so traurig? Weißt du, was ich versuche jetzt? Was? In deinem Gesicht das Kind Stefan zu sehen. Ich als Kind? Ja. Und das ist voll. Aber Gott, jetzt auf einmal weine ich. Warum weinst du? Weiß ich nicht. Ich hab mich gekifft. Was ist los? Warum weinst du? Weiß ich nicht. Wirklich nicht. Irgendwie Erinnerungen an deine Kindheit. Ai, denn ne marodada. Go be.
vechei umbre. Давай вода, Стефан. Стефане! Дай водата. Чули ме, бре? Напълнили я? Айде, бе, вода. Обри дръжката. Така, добре. Екстра. Гледай да ме прасеш по главата. Не замахай много си. Аз не мога да го задържа, па ти. Така може. Така не има стане. Ти ще миш ли? А? Не ти полер? Да бе. Бари са пуна. Да се остави. Защо? Няма вода достатъчно. Да се бари са пуна. Маринат си. Не е ли духа да си толкова? Чисто. Да. Си ти ле? Давай. Айде. Айде по-бързо, айде. Сега да се разбързам. Главата фани малко, главата е тук. Ще фане. Айде, готово. Готово, екстра. Дай чичките малко да изплакаме накрая. Чакай да си взема това. Не ти е хладно, а? Екстра. Водата на студенишка беше. А по главата... Полазиха те тръпки. Не се прави толкова на маш. Другото напред на. Давай да тръгнем. Ай, гас цигарата. Ето, ай, изпушили сме ги вече. Иди си чайчето. Ай, събужи се, бе. Стави горе. Ей, спърки. Елата го пили.
Удари го. А, така. Махни предпазителя сега. Така, зареди. Зареди. Айде. Да видим сега. Та добре ли? Идеално. Дръж здраво. Изпускай леко въздуха. Що да ми покажеш? Космати крака ли, бре? Така как ти се струва? Педерас. Педерас? Така като ме видиш, си помислиш, че съм педерас. Абе, ти си моето момченце, бе. Аз не мога да си го и помисля, защото не мога да повярвам, че е така. Айде, аз да ида ми Майко, па да си умре. Ами каквато си стройна и хубава, си мисля, че ако си се родил момиче, пак е щело да ти отива. Да, ама съм се родил момче. Е, именно де. Да. И затова те питам, какво е това? Какво е това? Да ми обясниш. Аз съм такъв. В смисъл, не че се обличам нон-стоп в рокли, обаче съм... Падам си по момчета. В смисъл... Харесвам момчета. И дойде, за да те харесам. Не, дойдох, за да знаеш кой си. И от кога това? Кога разбра, че харесваш момче? Не, аз винаги съм бил така. А, бе. Защо ме се струваш, че си имаш приятел? Но едно време си мислиш, че имаш приятел. Имал съм си приятел. И точно. И вече си нямам. Сега си имам приятел. Момче. Е, момче. Да не ме парзажеш. Не, не те пързелям. Не те пързелям. Защо ме гледаш така? Аз съм си аз. Да, бе, ама... Ама ти какво? Ти си Стефчо. Аз съм Стефчо. Ама ти си ми племенник. Аз съм ти племенник. А ти си моето дете. И продължавам да съм си твоето дете. Което си има приятел. Което е разбрало кой е. И се надявам да ме приемеш, да ни приемеш. Мене, да ме приемеш такъв, какъвто съм. И нищо да не се промени между нас. Е,
Ей, момче, дърно ли е това, което не върши? Не си прав, май тато. Безумно ли е? Не ти. Но погледнеш така в очите. Погледни ме в очите. Погледни ме, де. Погледни ме в очите. Ти. И ще видиш, че съм си аз. Това не променя нищо. Ти не мога ме погледнеш в очите, а? Като видиш човек, първата представа не е като го погледнеш в очите, а като го видиш изцяло. Да, но като ме погледнеш в очите, ще видиш, че съм аз. Къде ти е, приятел? Кьон. Не го познаваш. Мъж. Так, като мене. Мъж. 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 Моя племенник. Това е. Има за приятел мъж. Аз да. В очите. Да. Това, което говориш, не е за да ме ядосаш. А за да ми кажеш... Напротив, надявам се да не се ядосаш. Ако искаш, се ядосвай. Това е истината. Нищо няма да се промени. Айде, ке продада, мила майко, кола ни кердан. Айде, яске ида, мила майко, да го вида. Айде да го вида, мила майко, со него да јумрам.